Задават се избори и парламентарните страсти се нажежиха. Ще се достигне ли точката на кипене с полицейската акция срещу шефката на митниците, темите за турски поток и Лукойл, събарянето на незаконната постройка на Вълка? Какво печелят и какво губят партиите от разправиите помежду си? В студиото историкът Стефан Дечев, бившият депутат от БСП Александър Симов, главният редактор на Фактор Стойко Стоянов. Гледайте Демокрацията с мен, Марио Гаврилов, защото демокрацията – това си ти.